Ако възнамерявате да купите имот и да използвате жилищен кредит, то изгледайте видеото до края. И за да не си помислите, че съм поредното гуру wannabe, прочел 2 книги, направил 3 клипа и сега продава семинари, ще трябва да си направя малко реклама. Казвам се Мартин Славов и съм брокер на недвижими имоти от 15 години в град Варна. Завършил съм висшето си образование със специалност недвижими имоти и инвестиции. Работил съм в 2 международни агенции за недвижими имоти. В едната дори имам награда за брокер номер 1 на България в системата на Remax България. А отскоро имаме и наградата дебютна агенция от Real Estate Awards, организирано от Investor Media Group. Основен проблем, който срещам в работата ми с купувачи, които искат да закупят имот с кредит, е, че започват да се уреждат условията по кредита едва след като си харесат конкретен недвижим имот. Това поведение води до няколко съществени риска и може да доведе допълнителни разходи, а понякога дори провал на самата сделка. Ето и основните грешки, които се допускат. Липса на предварителна яснота за бюджета. Когато не знаете колко всъщност пари ще получите от банката, може да се окажете в ситуация, в която сте подценили или надценили възможностите си. Това води до разочарование и загуба на време, защото може да се окаже, че не сте в състояние да си позволите този имот. Или друга ситуация, вие сте подценили вашите възможности и накрая излиза, че вие дори може да си позволите много по-добър имот. Съществува и риска да пропуснете изгодна сделка. На пазара, в който се намираме в момента, продаваните имоти се реализират много бързо. Ако чак сега започвате с уточнявания на условията по кредита, ще загубите време за кандидатстване и одобрение, през което време някой друг купувач може да ви изпревари и да даде капаро на продавача. Друг риск, който се открива пред вас, е по-лошите условия от банките заради по-кратките срокове. Когато сте притиснати от продавача, има опасност да изгубите желания от вас имот, то тогава сте по-склонни да подпишете на всякакви условия, които банката ви постави, само и само за да не изтървете сделката. Друг проблем – неясни разходи за такси, за страховки и други съпътстващи сделката плащания. Освен лихвения процент има и други разходи. Такси за оценка, нотариални разходи, разходи за застраховка и така нататък. Ако не сте наясно в самото начало колко ще бъдат тези разходи, то накрая сделката може да излезе по-скъпа, отколкото сте си мислили. Лоша комуникация с продавача. Много от продавачите изискват някаква сигурност. И ако нямате предварително одобрение от банката или някаква банкова референция, то повечето от продавачите могат да ви сметнат за несериозни. Това може да доведе до отказ от страна на продавачите или просто да ви поставят някакви по-сурови условия. Да поговорим и за излишния стрес и нерви. Кредитното финансиране и без това е процес, който е съпътстван с определено време и нерви в събиране на документи, оценки на имоти и така нататък. Ако правите всичко в последния момент, то вие умножавате този стрес и има много по-голяма възможност да допускате някакви грешки по събирането на документацията. Да не говорим за финансовите загуби. Ако все пак смелостта извира от вас и сте подписали предварителен договор, без предварително да сте си уговорили кредита, то при отказ от страна на банката най-вероятно вие ще се загубите платеното капаро. Как да избегнем тези грешки? Още в самото начало уговорете кредита. Обиколете няколко банки. Получете писмено предварително одобрение. Така ще знаете параметрите, максималната сума, лихвения процент и таксите, на които може да разчитате. Работете паралелно с брокер и кредитен консултант. Така ще може да реагирате бързо, ако си харесате имот, а и едновременно ще бъдете добре информирани и спокойни за финансовата част. И един съвет от мен. Внимавайте с прекалено добрите оферти, които дават понякога кредитните консултанти, работещи в определени банки. Може да крие някакви рискове. Винаги искайте писмено одобрение. Благодаря ви, че изгледахте това видео до края. За мен ще бъде изключително удоволствие, ако се абонирате и за моя YouTube канал. Така ще ми помогнете да го развия доста по-бързо. Чао от мен!